Здравейте, казвам се Елен Калин от Се правя баня, на 22 години съм. Разбрах за морсаните от мой близък приятел Марянов, който също така се беше оперирал наскоро. Здравейте, включваме се 2 дни след операцията и искам да ви кажа, че просто имам думи как абсолютно всичко мина толкова бързо. Буквално съм като нов човек, дори не предполагах, че абсолютно всичко ще мине толкова добре и толкова безболезнено. Преди операцията имах, как да ви го кажа, не като страх, не знам как точно ви обясня, дали ще ме боли, какво ще се случи, но абсолютно всички там в болницата и екипа на морсаните са адски големи професионалисти, знаят какво да правят, знаят как да те разположат и абсолютно всичко мина добре. Буквално първите болки, които бяха след операцията, бяха около 2-3 часа, но след това не усещах почти никакви болки, вече си ставах и дори си танцувах, така че абсолютно мина всичко добре. Много съм доволен от абсолютно всичко, така че да, благодаря ти много морсаните.